जय जय श्री चैतन्य, जय नित्यानंद, जय द्वैत चंद्र, जय गौर भक्त वृंद। श्री चैतन्य चरितामृत मादिलेव पूर्वगवाद व्यस्त श्री से चतुर्थी टेक्स्ट प्रद्युम्न मिश्रेरे प्रभु रामानंद स्थाने कृष्ण कथा सुनाई लखो ही तंद्र गुणे। प्रद्युम्न मिश्र प्रभु चैतन्य महाप्रभु रामानंद स्थाने на мястото на Раманан Рай, Кришна Катха, теми свързани с Бог Кришна, Шуна Ила. Накара да чуе. Кохи обясни. Тандра на Раманан Рай гуне трансценденталните качества. Превод. След като обясни трансценденталните качества на Раманан Рай, могат изпрати Прадюмна Мишра в неговия дом и Прадюмна Мишра научи Кришна Катха от него. 265. След това Бог Чайтани Махапрабху спаси Гопината Патанаяка, по-младият брат на Рамананда Рая, от присъдата осъждането на смърт от царя. 266. Или от смъртната присъда на царя. Рамананда Пури Бхая, поради страх от Рамананда, Рамачандра Пури Бикша, частта на хранене Гатайла намали вайшнавера на всички вайшнави, дука, нещастие, деки, разбирайки ардхека, наполовина, ракила задържа. Превод. Рама Чандра Пури критикуваше яденето на Бог Чайтани Махапрабху. Затова Богът намали своето хранене наполовина или до минимум. Обаче, когато всички вайшнави много се натъжиха, Богът увеличи частта си до половината, отколкото приемаше обикновено. 267. Брахманда Бхитаре във Вселената Хая има Чауда Бхувана, 14 планетарни системи. Чауда Бхуване в тези 14 планетарни системи вайше обитават. Ята, колкото има, джива гана, живи същества. Превод. Има 14 планетарни системи в Вселената и всички живи същества обитават тези планетарни системи. 268. Манушера на човешките същества, веша дхари, обличайки се, ятрикера чале, като поклонници, прабхура на Бог Чайтани Махапрабху, даршана коре, посещават аси, идвайки нилачили в Джаганат Пури. Обличайки се като човешки същества на поклонение, всички те идваха, посещаваха Джаганат Пури, за да видят Шри Чайтани Махапрабху. Шри Васаади извършва. Един ден всички предани, предвождани от Шива Стакур, възпяваха трансцендентални качества на Шри Чайтани Махапрабху. 270. Шуни, чувайки това, Бхакта Гане, всички предани, Кохе, Богът каза, сакродавачане, говорейки разгневен или в гневно настроение. Кришна нама гуначари, изоставяйки трансценденталните качества и името на Бога. Ки кора киртане, какъв вид възпяване извършвате? Превод. Не харесвайки възпяването на неговите трансцендентални качества, Шри Чайтани Махапрабху им се скара, като че ли беше гневен. Какво възпяване е това? Попита той. Вие изоставяте възпяването на святото име на Бога? 271. Аудхатия, арогантност или нахалство, карите да направи, хойда има сабакара. Всички вие, мана, ума, сватантра, независимо, хайя, ставайки сабе, всички вие, нашабе, ще развалите бува на целия свят. Така Шри Чайтани Махапрабху се скара на всички предани, казвайки им да не показват арогантност и да така да покварят целият свят, като станат независими.
Пояснение. Шри Чайтанья Махапрабху предупредил своите предани да не стават независими или арогантни. За нещастие, след напускането на Бог Чайтанья Махапрабху, много апасан прадари, така наречени последователи, измислили много начини, които не са одобрени от ачарите. Бхактивинода Такур ги описал като Алла, Баула, Карта, Абхаджа, Неда, Даравеша, Сани, Сахаджия, Саки Беки, Смарта, Джата Гошай, Ативади, Чудадхари и Гауранга Нагари. Алла Сампрадай или Баула Сампрадай и другите са измислили собствени начини в разбирането на философията на Бог Чайтанья, без да следват стъпките на ачарите. Шри Чайтанья Махапрабху тук сам показва или подчертава, че всички, че такива опити трябва, тези опити просто ще покварят духа на неговият култ. И 272. Даша Дике в 10-те посоки, коти-коти, хиляди хора, лока, хора, хена, кале. Тогава Джая Кришна Чайтанья, славата на Бог Чайтанья Махапрабху, боли, високо плачейки или викайки, каре правят, кола, хале, силен звук. Когато Шри Чайтанья Махапрабху бил привидно в гневно настроение и се карал на своите предани, хиляди хора отвън викали с силен глас «Слава на Шри Чайтанья Махапрабху!» 273. Джая, джая, Махапрабху, слава на Шри Чайтанья Махапрабху, Враджендра, Кумара, изначалния Бог Кришна, сина на Махарадж Нанда, Джагат, целия свят, Тарите, да освободи Прабху Бога, Тумара, твой, аватара, инкарнация. Всички хора започнаха да викат силно «Слава на Шри Чайтанья Махапрабху, който е синът на Махарадж Нанда, сега ти се появил, за да спасиш целия свят». Ще спрем тук, Шри Чайтанья Чаритамрита Ки Джая.